Спортните теми в емисията. Добър вечер. България загуби от Норвегия с 1 на 2. Евроквалификацията в група H. Домакините поведоха в 11-та минута, 2 минути преди края на първата част. Николай Бодуров изравни. Победния гол норвежците вкараха в 72-та минута. В другите два мача от групата Хърватия победи Азербайджан с 6 на 0. Малта загуби от Италия с 0 на 1. Лидерите са отборите на Хърватия и Италия с по 9 точки. Отборът на Шумен 19-29 записа трето равенство в домакински матч от първенството на Северо-Источната В футболна група. Срещата с Бенковски Бяла завърши без гол. 0 на 0. Матча между миналогодишния първенец в Северо-Источната В група Бенковски Бяла, старши тренерът Вали Левенков започна с Ангелов на вратата и пред него Недев, Деспотов, Емануел, Банков, Кадир, Емил Димитров, Гечев, Мехмедов, Станчев, Никифоров. Гостите пък дойдоха само с една резерва. Шумен 19-29 натисна от самото начало. Кадир шутира край вратата, след това удар на Емануел от дистанция сякаш изненада вратаря на Бенковски. Изстрел на върналия се след контузия Христо Станчев пък беше избит от бранител. Обсадата на вратата на Мартин Миломов продължи. Кадир отправи поредния удар, пробва се и Деспотов и спечели ъглов. Банко Банков направи няколко рейда отляво и успяваше да центрира добре. Така дойде поредица от ъглови удари и отново се видя, че корнерите са проблем за момчетата на Венков, въпреки специалните тренировки за тяхното изпълнение. Два удара отдалече на Станчев и Мехмедов също не стигнаха до целта и голът все не падаше. При една от малкото атаки на Бенковски, Ангелов се намеси добре. След почивката в игра влезе новото попълнение – 25-годишният нигериец Пол Отофе. Той замени Никифоров на върха на атаката. При едно центриране от фаула на Бенковски, шуменската защита не беше добре организирана и оставеният непокрит Дилян Колев за щастие не улучи вратата. Максим Недев пък влезе в наказателното поле на гостите, успя да намери Отофе и нигериецът с обръщане насочи топката под градата. Емил Димитров отправи поредния далечен удар и също не улучи целта. Мехмедов от пряк свободен удар преодоля стената и вратарят пак беше където трябва. Появилият се като резерва Сердар Шевкетов раздвижи атаките по десния фланг. Центриране на Станчев беше посрещнато от Отофе с глава и отново малко не стигна. В края на матча гостите неочаквано взеха да поглеждат по-често напред. Те имаха претенции за Дуспа, които съдията Димитър Гебешев от Силистра не уважи. Живко Гечев на свой ред опита удари отдалече и отново не успя. В игра влезе и юношата Станчо Димитров, а идеята беше ясна. Усилване на атаката и да се търси най-после гол. Станчев затрудни вратаря Милонов, но само толкова. Шевкетов няколко пъти създаде суматоха в пеналта и пак нямаше кой да нанесе решителния удар. В 85-та минута единствената резерва на Бенковски, мощният Димитър Брашнаров, отправи много силен удар и Ангелов спаси. Последната възможност в добавеното време се откри пред Отофе, който излезе на добра позиция и шутира неточно. Така Шумен 19-29 записа трето домакинско равенство, а в две от тях резултатът е нулев. Старши треньорът на Шумен 19-29 Валери Венков за пореден път обясни причините за неумението на своите футболисти да печелят мачове, в които превъзхождат съперника си. Превъзходство тотално, но няма завършващата фаза, отсъства при нас и сказаха на футболистите. Толкова центрирания и удари нямаме през цялото първенство. За съжаление не мога да оцелям вратата, нямаме завършващ удар, нямаме кой да завърши. Иначе до вратата я отиграваме по най-добрия начин, но оттам нататък вече почваме да куцам и за съжаление това се възможност. Опита всичко и с мене, влезоха хора, които почти не са влизали в игра, включително и новия футболист. Той струва ми се загадна за някои качества. Така, но просто не мога да използваме качеството на този етап. В крайна краща той е на два дена при нас и ще работим с него. Просто не ползваме, ние не ползваме по принцип централните нападатели. Това са хора, които трябва да се ползват, за да мога да се създава острота, за да мога да се освобождават пространства в центъра на терена, който се играе в уличка, но това е нещо ни куца отдавна и да кажем, до сега нямахме такъв тип футболист, но тук нататък трябва да работим с това момче. Има доста хубави неща, правилно я иска, добре се позиционира, просто не играем с него. Победа с 3 на 0 в този кръг постигна отборът на Ботев Нови пазар, който спечели срещу Септември Тервел и е на четвърто място с актив от 18 точки. Така се разделяме. Пожелания за приятна и спокойна вечер от екипът на телевизия Шумен.